атака за Миньор Перник. Милен Василев и далечен изстрел и Греда. Нека да видим обаче дали е бил прав тъч реферът. По-скоро не. Ето го пасът, при който, където хубаво напред на Пенев с глава Греда, този път за Берое Стара Загора. Пратена високо над неговата врата. Още веднъж виждате как не стигна пръв до топката Чворович. Евгений Йорданов игра с глава. Екрани се готви да изпълни този пряк свободен удар. Добро центриране и там пред прегръдката на центрирането на Тодор Христов. Евгений Йорданов изпревари с сантиметри плонжа на Чворович. Тодор Христов с нея в крака. Тодор Христов наказател поле. Шут на Тодор Христов. Чворович парира този изстрел. Още една хубава атака. Преса е за Милен Василев. Няма засада. Милен Василев ще успее ли да шутира от черно. Тази атака се забави. Шут на Петър Димитров. Току-що влязал. Успя да се справи там и запази топката. Пасът е за Петър Димитров. Той шутира и това е втори гол за Берое. Пази топката в очертанията на терена. След това вия на хуващия Петър Димитров и футболистът с номер 88 се справи по отличен начин.